добре, не може на всички да се хване, не може всички да ни обичат. Майка му стара, ма приеми го ми продължи напред, сега ще триеме ние хора от клипове, това като ние жени дет режат снимки и нали, изхвърлят, горят половинките там, дет са мъжете им и това. Ми хубаво било, станало, не се е сполучило. Ама чак бе толкова. И така сега публично да страдаш, ти да му чеш, това какво, да чешеш егото на някакъв човек, че толкова ти е вътрешно за него. Дори да беше така, само така, за да не му доставя и този душевен гъдъл да си толкова ти е вътрешно за него. Дори да беше така, само така, за да не му доставя и този душевен гъдъл да си помисли, тая толкова години, мо ме забрави се, нали, отмъщава за мен. Само за даже не бих направила. Малко се стържи, бе, малко дръж фасон. Айде, моля ти се. Голяма работа сам. За някакъв тук мъж ще се отреп. Какво като има дете? Тя и друго дете има, доколкото знам. Не само това дете. Хубаво, какво като има дете? Като има какво от това? Какво от това? Сега като има дете и той има друга жена вече. И са се разделили. Сега какво да си прережат вените всички напречно по този повод, че са се разделили. Не всеки става, не винаги става, не всичко се получава. Има и такива моменти. Плюс това такива хора като този Динев, аз смятам, че по принцип на такива хора не може да им се има много вяра в живота. Нали, ти можеш да си кажеш, да, нали, примерно той да каже, но този човек е финансово добре обезпечен, аз ще бъда с него, ти трябва с тази мисъл да си и самото си начало въобще с такива хора, като им се знае какви са, що са, какво са и какъв има и менталитета и стила и въобще и така нататък. Единството, което може да си помислиш е да влезнеш в тази връзка с тази нагласа. Да, аз ще мога да бъда с този мъж, мога примерно да се възползвам от това, което той може да ми даде. Мога да рода едно дете, разчитайки, че това дете ще бъде подсигурено благодарение на това, че баща му е финансово обезпечение от такова семейство, но има и предвид, че това е такъв човек с такъв нрав, че както преди тебе са били хиляди такива като тебе подобни, така и след тебе ще бъдат същите. И няма значение, че са снимали с тебе в един клип. Даже е много логично. Даже първото, което трябва да си помислиш е, че ще бъдеш заменена с някой от твой клип, защото очевидно на този човек таргета му е това. Таргета му е това и определено намерението му не е да седи там с някоя вечна. Аз не знам даже имат ли брак, нямат. Така че, какво сега толкова? Мисля, че това са едни предизвестени финали с такъв тип хора. Аз не бих разчитала на дълго бъдеще и после чак пък, понеже някаква предизвестена раздяла се случила и някаква предизвестена замяна се случила, сега ще трия аз хора от клипове, ще се сърдиш, ще се обиждаш, ще го взимаш вътрешно, ще си хабиш нервите ти, времето и енергията за това. Минало за минало, това е. Поживяла си каквото си поживяла, видяла си каквото си видяла, родила си едно дете, дай Боже да полага грижа за детето, дай Боже финансовото му добро състояние, да е в помощ и плюс на това твое дете и на тебе. Това е. Какво има да се... Не са въобще това такива хора, от които може да се очаква любов до гроб, някаква вярност или такова. Не са такива типажи. Не са такива типажи. Трябва като се влиза във връзка с такива хора да се влиза с ясното съзнание какво от тях може да се очаква и да се прави някаква проекция, как тия отношения могат да се развият, а те могат да се развият по само един единствен начин и живота показва, че те се развиват именно така. При тези жени, които са влезнали в такива връзки, сега после да се седиш и въобще да се ангажираш емоционално с някакви обиди след това е крайно някакси неуместно, бих казала. По-натам какъв Цеци? С Цеци крайно някакси неуместно, бих казала.